нали, на нашите обучения, така като дойде някой и казвам, да, аз това го знаех, сега се го припомних, стана ми там по-ясно как да го приложа в някаква там конкретна ситуация. В треньорството, в обучителство, ако можем така да се изразим, има наистина бая похвати, които можеш да използваш с идеята групата да ти се довери, ти да имаш авторитет, защото без доверие и без този авторитет самия обучителен процес няма как да се случи добре. И основният мотиватор на хората да стават обучители, soft skills треньори и така нататък е желание като цяло. Много хора казват, че ето да помогна на всички, ама всъщност желанието е да те харесват, желанието да бъдеш пред публика. Дай да видим малко хора в контекст. Кои сме ние, защо сме тук? Айде ти да започнеш. Кои сме ние? Те вече не ни ли знаят. Кои сме ние? Ние сме едни хора, които искат да помагат на други хора да се развиват, да развиват своите умения, искат да им помагат да намират така хора с сходни интереси, съмишленици, така както се казва. И в случая какво правим? По-скоро ти кажи с какво, това най-често ни питат с какво ни се различават нашите формати от едни такива други, защото те хората ходят на обучение, не е като вече да не ходят. В днешно време е така, дори може да се каже, че стана по-модерно да търсиш така и личностно развитие, и професионално. Въпросът е, че на пазара има много. Така вече, в сравнение с преди, има от какво да си избереш. Въпросът е как, на какъв принцип, спрямо какъв критерий, как хората изобщо да си изберат някакво обучение. И тук идва често така, въпросът, с който често се сблъскваме, с какво сме по-различни. Ти знаеш с какво сме по-различни. Честно, айде така, честно. Първо, и двете сме Виктории. И двете сме Виктории, да. Първо, аз не съм ходила чак толкова много тук по някакви обучения. Тук в България имам предвид. Например, последно обучение, което аз сама съм карала като участник, това беше обучение по коучинг. И, например, това, което изключително много ми допадна там, това е тази практическа насоченост. И лично аз сама постоянно аз го търся. Тоест, аз не мога да чета много дълго нещо, не мога да слушам дълги лекции, всяко такова нещо. Тоест, да, през целия живот, вече е минало някакво време, аз съм придобила някакви знания, които съм почерпала от книги и така нататък, ама сега на мен ми се иска практика. Не ми казвай някакви концепции, нещо, което аз и без това го знам. В смисъл, съгласи се, хората реално всички тези неща ние ги знаем. Понякога, да. Сега тук има разлика какво си мислим, че знаем и какво на практика, когато дойде момента, можем да приложим. Това е разлика. Знаеш какво е разлика? Разлика е в това, че ти можеш да знаеш нещо, но ти можеш да не знаеш как да го употребиш на практика. Ето това е всъщност често срещаното на нашите обучения, така като дойде някой и казвам, да, аз това го знаех, сега се го припомних, стана ми там по-ясно как да го приложа в някаква там конкретна ситуация. Обаче, дай да се върнем на това. Кажи малко все пак, защо не си ходила тук по обучения? Защото хората да не вземат да се обидят, че ще нали, как така в България няма да ходиш на обучения. Аз не... Това е много, ти направо така ми... Лично за мен, да, аз ако искаш ще почна. Аз не съм ходила по много, нали, от гледна точка на това, че не съм постоянно по някакви обучения, така мога да го кажа, защото ми е трудно да си избера. Честно казвам, наистина понякога ми е много трудно да си избера. Понякога сега имам ситуации, в които са ми много подобни темите и честно не знам кое да избера като нещо по-качествено. Не знам на какъв принцип. Това е, но това си е лично за мен. Кажи за себе си, защото сега да не стане така, че... Може би на мен ми е много трудно тук да видя по реклами, по описание, по всякакви такива неща, каква реално ценност ще ми даде това обучение. И не ми стига време чисто заради маркетинг интерес. Имам предвид да проуча какво друго правят хора, да обикалям по обучение. И тези обучения, които на мен са ми интересни, аз може би, тъй като знам различни езици, може би не съм чак толкова аз свикнах толкова да търся тук на български пазар, плюс аз, тъй като дистанционен свят е отворен за нас, смисъл аз се свикнах и да се учи дистанционно. Обаче, сякаш
винаги ми се иска някой да ме убеди в това, че нещо, което аз ще получа, първо, че ще е качествено, второ, че Точно ще е за това практично за мен и все едно, че като за мен някакво обучение. Може би това. Точно това имам предвид, наистина. Да, и всъщност ние това го казахме, зачекнахме леко темата за това, че търсим нещо практическо. Нещо, което да бъде приложено не просто теория, ами нещо, което наистина да работи на практика. Да, можем да кажем, сега за хората, които така ще ни гледат, слушат, че всъщност с това се различаваме. С това се различават нашите формати. И ти като човека, който създава нашите формати, кажи сега от кухнята малко. Ами от кухнята всичко това, което ние създаваме, това, което ние правим, първо, тук може би не е момент да бъда скромна, но аз имам образование в това нещо. Аз съм магистър-психолог, аз постоянно продължавах да се уча. Също така, Вики, аз ти излъгах. Аз ти казах, че аз тук не използвам обучение. Всъщност, коуч ми е българка, психотерапевт ми е българка, просто може би това, което лично за мен, аз в момента предпочитам повече индивидуални формати. За работа с експерти, но реално да се учиш постоянно от някой, аз имам такава практика, имам такава тенденция. И това е също, между другото, нещо, което нас ни отличава и мен ме отличава като човек, който създава обучение. Първо, че аз се уча постоянно. Второ, че аз не съм от тези хора, които само обучители, или само практици. Защото има много яки практици. Има много яки, например, търговци, които постигнали много и постигнали наистина доста в своята практика. Обаче въпрос до каква степен те наистина могат да обучават. И за мен това са две различни неща. Кажи каква е разликата, защото... Да, едното нещо е да можеш да правиш нещо в своята професия, в своята дейност, ти да разбираш как да го правиш. Другото нещо е да можеш да научиш другия. И може би най-важното за мен, как да кажа, моята мисия в това, което аз искам, измисляйки обучение, провеждайки обучение, това е нещо да обединим тези две съставки. Аз никога не говоря за неща, в които аз не съм практик и пак аз имам доста сериозен опит в това как да обучаваш другите хора. Вот ти всъщност, нали, ти провеждаш обучение и това така малко хора го знаят все още. Ама ти ги провеждаш обучение, особено мен ми кефи провеждаш обучение на английски език за ръководители и всякакви такива. Пък, вот, например, за теб ти, когато взимаш, например, обучение, което аз разработвам и на теб ти се налага да го провеждаш, ти на какво обръщаш внимание? Аз по-скоро, честно казано, когато за мен подхождам от гледна точка, когато съм участник в някакво обучение, на мен ми е интересно не просто да чуя някаква суха теория, ами някакви примери от житейски примери от личния живот или пък някакви работни такива, как в работен контекст това нещо би изглеждало. Тоест аз повече обръщам внимание да давам повече примери, с които хората да се свържат, някак се на човешки език да го преведа това нещо. Не, че теорията, то естествено, че пак стъпва на теория, обаче някак си сега, много просто казано, да го направя по-интересно, по-ангажиращо за тях, но то всъщност кое е ангажиращо? Това, което така, те самите могат да препознаят като нещо, с което първо се срещат и което могат да приложат. Това е ангажиращо. Нещо, което е така, още в началото да си кажеш, това мога да си го взема, всъщност ще има полза. Има смисъл да слушам в момента и да участвам в момента като цяло. Честно казвам, на мен пък ми харесва този елемент. Не, че не съм и в момента не минавам индивидуални формати, ама на мен пък ми харесва груповата работа. Това, че когато сте така повече от 2-3 души, особено в такива групи, които събираме, те са едни разнородни. Хората работят в различни сфери, на различно чисто равнище и от към житейски, професионален опит, така нататък. И харесва ми какви дискусии се създават и как естествено ние сме обучители, обаче
идва един момент, в който те някак си помежду си започват да обменят така опит и може да се каже дори, че те така и през това се обучават един друг в някакви моменти. И да. Това е много готино като динамика, като има такава динамика. Смятам, че е доста ценна. Ти знаеш, аз пък много често се срещам и с хейт в интернет. И този хейт, например, предполагам, че и ти, и този хейт често се касае това, ама ти коя си ти, за да ми даваш акъл? Вот, кажи ми, окей, добре, ти сега, например, срещу мен една млада дама, как да кажа, ти ми извинявай, не изглеждаш като професор с 50 години опит и така нататък, ама коя си ти, за да обучаваш хора? Дай така. Това, честно казвам, доста често. Ти, по това, което и преди сме обсъждали, срещаш го, но сякаш не толкова. Като при мен, така, чисто и на външен вид, явно и като маниер, има определени разлики и това естествено повлиява възприятието, което другия човек има за мен. Не знам. Аз предпочитам да следвам как да го нарека? Айде, не философия, но що пък не е философия? Вътрешно такова вярване имам, че от всеки можеш да научиш нещо. Съответно, сега, нали, това, което имаме и така инициативи с ученици, аз мятам, че от учениците мога да науча и уча неща и това малко така ограничаващо на мен ми звучи. Да съдиш само по това човека как ти изглежда. Примерно, че ти изглежда млад, че примерно не е професор. Не ти изглежда така академично издържан. Как се справям? Иначе ми показвам им, че всъщност знам за какво говоря и така мога да го приложа. Много накратко, сега да не навлизам в такива подробности. И така. Ето всъщност и ти си ме научила на доста така похвати. Как да се справям в такива ситуации, така че... Да. То и едното нещо са похвати. В смисъл в треньорството, в обучителство, ако можем така да се изразим, има наистина бая похвати, които можеш да използваш с идеята групата да ти се довери, ти да имаш авторитет. Защото без доверие и без този авторитет, самия обучителен процес няма как да се случи добре. Няма смисъл. Това е лошо за групата, за участници, ако треньор няма да успее да изгради този авторитет. То веднага тръгва, особено тук по нашите ширини, веднага се надига и това, айде не недоволство, но като наблюдение, то много хубаво това ми го обясняваш, ама в моята работа, в моята професия с точно тези клиенти, с точно това, нали, не работи точно по този начин и винаги има едно такова, ако не успееш, пък дори да успееш в началото, винаги има един такъв отпор. Това наистина е класика, което се случва на обучение, което е окей. Смисъл, честно, доста по-добре хората така малко саботаж и бунтарство да покажат, отколкото просто да стоят, да мълчат и реално в главата си да мислят за някакви абсолютно други неща. Защото всяко едно бунтарство е знак лично за мен, че те ме чуват, че те нещо мислят в момента относно това какво се случва. И остава само да вземеш това нещо и да поработиш с това. Иначе на хората наистина им често е много трудно с тези абстракции. Какво имам предвид? Имам предвид да вземат нещо и да разберат как всъщност в тяхната работа това може да бъде приложено. И много често наистина търсенето я сега ми кажете точно в тази конкретна ситуация, в този конкретен контекст, когато този конкретен човек ми казва нещо, аз какво да кажа? Аз какво сега трябва да отговоря? Например, ако говорим за тренинги по комуникации, по конфликти, някакви такива. А то идеята за мен лично обучение е нещо, което развива мисленето и абсолютно е безполезно аз сега да ти отговоря, да ти кажа в този контекст как да действаш, защото аз ще вложа моето мислене. А идеята е ти да започнеш да мислиш по определен начин, да можеш да се справиш с такива ситуации. Това първо, между другото, това, което сетих, което може да е интересно, точно наскоро така разказвах на един познат, че сме правили ето какво обучение, така и беше заинтригуван от темата и каза,
това е така малко по-особена тема. Как реагираха участниците, нали? Как реагира там групата? И аз казвам, виж сега, нали, имаш в началото така малко така, той е отпор, който така го нарекох. Обаче, нали, то нормално и продължавам, нали, нещо там да си обяснявам за темата. И той тогава пита, а не ви ли е трудно да работите с такива особени хора? С такива... И аз казвам, виж сега, не то трудно, не то е особеност наистина, ама то е очаквано. Така работят хората. Това не знаят, че те самите как да кажа, до края на самата програма, на самото обучение, нали, ще продължат. Може да се случи, обаче това го прави, нали, така по-интересно, по-различно. Нали? И някакси така влязохме в такава дискусия, всъщност защо за нас е наистина интересно, а не толкова предизвикателно и съвсем да го считаме, че ето това беше просто провал, защото примерно имаше такъв участник или участници, които, нали, имаха някакви съмнения, нали, в някакви моменти нещо там споделяха, бе, какъв си ти, не е то хубаво, нали, го обясняваш това, ама в ситуацията или си какво. Да започнах да обяснявам всъщност това, че за нас е нещо хубаво и ти сега просто така като го казваш, че всъщност това е признак, че човека до някаква степен явно е ангажиран, не? Че да го мисли това нещо, че да... Не, самия факт, че той мисли по какъв начин да играе контра на това, което ти там му представяш, е така индикатор. Да, затова се сетих. Ама то... Така сега можем да разсъждаваме, защото аз си спомням преди колко там, 12-14 години, тогава някой участник от група да ми каже, че с нещо не е съгласен, мале, това е кошмар, това е провал, как така? Аз не съм успяла, аз не успях да донеса информация по такъв начин, те да разберат какво не ми е наред и всъщност при начинаещи обучители, при начинаещи треньори, много често всички тези неща се въртят в глава. Защото то и е такава професия, ти излизаш и като цяло, айде така, честни и откровени да бъдем, основният мотиватор, това няма съм го казала, това са едни проучвания, основният мотиватор на хората да стават обучители, soft skills треньори и така нататък е желание като цяло, много хора казват, че ето да помогна на всички, ама всъщност желанието е да те харесват, желанието да бъдеш пред публика, желание да те слушат и така нататък. И ако ние малко забравяме за какво сме тук и тези потребности, често неосъзнати, стават на първо място, стават като най-важните, ето тогава ти спираш да растеш като треньор и ти по-скоро това, което ще правиш пред хората е максимално да получиш това, което искаш, т.е. да бъдеш харесан. А реално теб като треньор не трябва да харесват чак толкова. То малко други цели според мен има в това. Ето, ако продължиш да следваш тая линия през цялото, ако говорим за едно обучение, ако от самото начало до самия край на това обучение, основната ти цел е да бъдеш харесан, то това малко накъде ще отиде според тебе, така като професионалист? Накъде ще отиде, ако цел да бъдеш харесан? Ако целта е да бъдеш единствено харесан, а не толкова наистина да бъдеш полезен с нещо, което ти знаеш, предаваш. Според мен хората доста добре усещат като си фалшив. Да. И като им даваш не това, за което те са тук, защото те са тук не за да те харесват. И аз мисля, че най-вероятно ще стигнеш или до разочарование, или ще станеш едни такива повърхностни приятели с тези хора, но реално до нищо хубаво няма да доведе. То има определени типажи на обучители, на треньори, които пък не носят особена полза на хора. Както, например, един от такъв тип, те много добре стават, например, за мотивационни оратори, но ако говорим за обучение, тренинги на групи там, до 15 души, те обикновено не се справят особено добре. Това са така наречен тип шоумен. То има и мъже, има и жени такива, но това е когато излиза един треньор, ако иска да покаже колко е як, колко е готин и като цяло неговия или нейният фокус на внимание е към него, отколкото към участници. Да, обаче точно този тип, тия шоумени, както ти ги наричаш, дали мъже и жени, няма значение, те са по-атрактивни. Нали? И няма лошо в това хората, това, че нали, си
привлечен от така, един определен формат, от определен водещ треньор, как да го нарека, нали, за да бъде по-акуратна, в това няма лошо. Ама въпросът е дали е нужно да си само такъв типаж, за да привличаш винаги хората. Така е. И зависи каква ти е цел като човек, който участва в подобно обучение, като участник. Съответно, едното нещо да бъда надъхан, мотивиран от това, че срещу мен има някой, който много яко и мотивиращо говори, или аз съответно искам да придобия някакво ново умение, което аз после ще мога да го използвам. И двете са окей. Както ти казваш, смисъл. И едното и друго може да живее и така нататък. Просто ако един човек е само в ролята на такъв шоумен, който ангажира с внимание и така нататък, аз не би го нарекла тренинг. Защото тренинг, това е тренировка на някакви умения. И това е по-скоро, може би, айде да го наречем мотивационен тренинг. Така. Дай да дадем някакъв съвет, така един поне за хората, които... Защото има доста хора, които добре може да не се наричат така професионално треньори, но работата им е да провеждат някакви обучения или пък те самите имат интерес. Как да не се стряскат, да се върнем малко към това, да не се стряскат от това, че може да има някой така труден участник или по-предизвикателна група. Пак аз бих искала да те попитам, я сега ми кажи какъв контекст, каква ситуация, за да мога така по-точно да дам нещо като препоръка, като съвет. Но окей, има няколко похвата, като например, много често има участници, на които жизненно необходимо на тях е да покажат своя авторитет. Въобще за един зрял човек е много неприятна ситуация за повечето е да бъдат в ролята на това, че някой да те обучава. Да, ученик връщаш се едно назад. Да, и все едно, че, как да кажа, не получаваш това признание и все едно, че това уронва твоя авторитет, като на един зрял човек, че аз сега трябва да се уча, че нещо не знам, въобще да си признаеш, че нещо не знаеш. Не при всички хора така, но при повечето. Айде така да го кажем. И понякога е много важно един треньор да умее да признае авторитета и опита и знанията на този човек. И когато ти, например, няколко пъти кажеш, че да, например, това, което Мария в момента казва, е изключително валидно, важно, защото това. Ето Мария вече е с усмивка и треньора вече е нейният човек, защото на една вълна е с него и този саботаж, който тя имала, тя няма да го транслира срещу треньора. И ти можеш да продължиш адекватно да водиш обучение. Това е един от подхватите. Тоест, самият треньор също да признае, че участниците, те не са просто в някаква роля на съвсем незнаещи бели дъски, съвсем така, някакви дечица, които ето те нищо не знаят, а пък той самия всичко знае, а по-скоро да признае, че участниците също идват, нали, със своя си и житейски, всякакъв опит, със своите си нагласи и така нататък. И всъщност те с този си опит могат да бъдат така, как да го наречем? Сами излиза полезни, но естествено, че е полезно да си имаш опит, но те вече знаят някакви неща. И просто ролята на треньора е какво? Да допълни тия знания, да даде пространство на участниците също да си вземат каквото те сметнат, че за тях пък ще е така важно, ценно и необходимо. Да, и също така треньор трябва да признае, че окей, тези хора са оцеляли по някакъв начин до тук. Съответно, те имат някакви стратегии, някакви механизми, които им помагат и които за тях в една или друга степен работят. Така че съответно идеята е не да им счупиш всичко, което им е работило преди, а по-скоро да дадеш малко повече репертуар, с който могат да боравят в различни ситуации. За мен това е треньорство. По никакъв начин хората не идват пред теб като бял лист, който айде сега ще запълня. Ще им покажа истината. Не. Изобщо не е това. Не е това идеята. Идеята е колкото по-богат нашия репертуар на действие, как можем да действаме, по какъв начин мислим и така нататък, толкова реално по-успешни и ефективни ставаме. Това за мен е идеята на цялото това нещо. И дай да завършим сега да резюмираме с какво ние се различаваме нашите обучения, нали, малко така
Започнахме с това в началото и сега да го резюмираме. Тоест, нашите обучения са практически насочени. Ние знаем, че участниците идват със своя си опит и искаме по-скоро да им позволим те да си вземат каквото там сметнат за ценно за тях самите И аз бих добавила, че може би не е толкова важно какво ние сега тук ще кажем, а е по-важно какво говорят участниците след нашето обучение. И реално това, което те говорят, например, на мен ме прави винаги впечатление, че първо 8 часа на обучение минават като един. Аз въобще не разбрах как е минало време. Другото нещо, което те говорят, че са изключително благодарни за възможност да бъдат сред другите участници и да бъдат в една модерирана среда, където могат да обменят опит, да научат нещо и една безопасна среда, където могат веднага да пробват нещо ново. И също така това, което ние винаги чуваме от нашите участници, как така успявате, аз предполагам, че и ти си го чувала, как така успявате адекватно да отговорите на всеки един въпрос. И може би това е, което ни отличава, че ние не говорим за неща, които не знаем, ние не говорим за неща, които може би знаем само на теория, ние говорим за това, което сме опитали на практика, сме опитали с нашите клиенти и получихме валидация от различни страни, че това нещо работи. Или, че това нещо няма да проработи в еди какъв си контекст. Може би това. Аз се сетих за всъщност един конкретен отзив. Сега просто той ми изникна, въпреки че чисто под различни форми сме го чували това нещо и преди. Помниш ли, когато ни каза един участник, че какво беше, че се възхищава, сега да не слагам думи, в момента не цитирам точно, но че много му допада как можем така едно стабилно количество теория, информация да го представим точно, кратко и ясно. Така да го някакси да вземем есенцията и да я предадем. На мен това лично много ми хареса и ми остана така като очевидно не като цитат, но така, като значение ми остана в главата. Да, наистина е така. Добре, аз надявам се, че нашите с теб разсъждения, не знам колко време отнеха, аз изпих половин чаша кафе, ще бъдат интересни и полезни на някой и ще се радваме за някаква обратна връзка. Можете да напишете някакъв коментар, можете да се свържете с нас, защото ние с Вики решихме да тестваме този формат и ще ни бъде изключително интересно да разберем дали е интересно за вас. Благодарим и до нови срещи!